разберете, че не е нещо, което съм влязал някъде, видял съм го и съм казал, тук ще се сложа. Не, аз съм взел мостри, пробвал съм. Второ, трето бръсне, не ми е харесало, поръчвал съм други. Са феномена на нощче. Има хора, които са феномена на сухото бръсне. На сухо. С едно нощче на сухо. Има хора, които харесват пете нощчета. Според усещането, според косама, според начина на бръсне. Но трите нощта си една златна среда. Усещането, когато се бръснеш с самобръсначката Мистер Боксеров е когато аз пробвах мострата. Бръсна се толкова гладко, че чак се чуеш дали тя работи, нали? Гледаш, пипаш, тя няма прескубване. Дори мой приятел, като се бръсна с нея, и той това каза, че е толкова мека, все едно минава над косама, не го взема. Реално, нали, тя се го бръсне. Ни надраска кожата. Нали? Не надраска, неко минава през кожата. Това е като усещане. Самобръсначката е направена в такъв клас, за да може да бъде достъпна на всеки. Не е скъпа. Тя е в класа, в който всеки един човек, без значение професия и положение, да има възможност да се купи и да се избръсне. Това беше много важно за мен. Първият продукт е продукт, който е масов, който става за всеки. После живот и здраве ще има точно такива продукти, които са много джентълменски и много за мъже, за подаръци, за такива неща, но на този етап е тази самобръсначка, която е хората познават, ползват, тя става за цяло тяло, затова избрахме да тренировчета. Здравейте на всички! Посрещаме в склада на бръснарницата, където всъщност е изтоката на Мистер Боксеров, която дойде вчера. Нямах търпение да дойде, за да мога да направя втория епизод на поредицата Пътя на 6 нули, в която искам да ви покажа как едно момче от една идея в главата може да постигне доста големи пазари. Дори аз да не мога да го направя, вярвам, че не мога да мотивирам някой зад камерата той да го направи. Макар че при мен няма вариант да не стане. Просто наистина в главата си нямам вариант, в който да мисля, ако нещо не се получи. Колкото и банално да звучи, нали, сега вече да модерно да визуализираме, да вярваме, истината е, че наистина аз нямам мисъл, в която да... Втори вариант Б, в който да се чудя какво да правя. Така, в първи епизод ви разказах аз кой съм, с какво се занимавам и какво искам да постигна. Във втория епизод, както ви казах, ви посрещам в склада на бръснарницата ми. Съседната зала е там, където са бръснарските столови и работим. Тази зала е като цяло битовката ни, където се храним. Само че вече заради стоката, която е 400 кашона, почти няма място за нищо, но това е. Това е положението, така стартира един бизнес в малки помещения, дай Боже някой ден да се разрастем повече. В този епизод ще ви разкажа за радиорекламата.
и за самата стока. За радиорекламата реално ние мислехме, сега си партньора ми, как да стартираме с каква реклама. Дали с билборди, дали с някаква друга реклама. И решихме да е радиореклама. Защо? Защото радиорекламата е директно в ушите на хората. Няма да чакаме на някой, минавайки под билборда, да ни прочете, да ни види. Така директно, докато човек шофира колата, ни чува. Без значение дали ще обърне внимание, той чува и това нещо става в главата. Затова избрахме радиорекламата. Така, интересното е, че направихме радиорекламата месец и половина преди стоката да дойде въобще. А радиорекламата гласи, че стоката е вече в магазините и да ни потърсят. И имах мои познати, които чуват рекламата и казват, нали, Тонка, къде да отида да взема продукта. И аз казвам, не, това е само реклама, с която искам да подгрея потребителя. И те малко така останаха изненадани, че имам някаква по-различна стратегия, защото повечето хора биха направили радиореклама след като тя вече е по магазините и чуейки я, човек да може да отиде да купи продукта. Моята идея е друга. Моята идея е да ме чуят магазините, да ме чуят дистрибуторите и да им стане интересно за продукта. Искам ако някой дистрибутор или някой магазин ме гледа, искам да е наясно, че аз ще бъда доста агресивен в реклама, доста интересен, така че тепърва ще започвам да се появявам и да правя така, че да събирам внимание. Мисля, че знам как да го направя. Радиорекламата имах 20 секунди, в които от радиото ми даха 20 секунди, в които аз трябва да кажа каквото искам. 20 секунди, в които аз трябва да опиша аз кой съм и какво предлагам. Така, един ден, отивайки на работа в колата, просто както шофирах, цялата реклама се дойде отведнъж. Точно какво трябваше да се каже в нея, цялата информация, която да носи. И влизайки на работа, нали, започват колегите да говорят, викам, чакай секунда, само да се запиша мисълта. Влязах в офиса, един лист, написах как мисля да изглежда рекламата, пратих на партньора ми, той я промени тук-там, добави някакви неща и стана отряс. И най-интересното обаче, знаете ли кое? Че трябваше някой да я каже, тая радиореклама. Моя глас не е най-подходящия за подобни неща. Така че помолих кварталната батка, вие всички го знаете в YouTube. Той ми е, така мога да кажа, личен приятел. Постригвам се го от доста години и просто го помолих да ми изговори на телефона си. Просто пуснах му едно гласово съобщение и му казах, пускам ти един текст, моля ти се, пробвай го на рекордера да го запишеш. Искам да ви кажа, че за 5 минути имах вече радиореклама. Да, направихме още няколко неща, като примерно да я позабърза малко по говора, да бъде малко по-весел, такива неща, но човека, вие го знаете като човек, който забавлява, който говори простоти, но той в работата си е голям професионалист и искам да ви кажа, че за нула време ми създаде нещо, което може би много други, които се занимават с това нещо, няма да го направят. Така, радиорекламата ще я сложим, може би точно сега тя ще започне да я чуете и след което аз ще продължа да ви разказвам. Чуйте, важно обявление. Уважаваният господин Боксеров, бръснарят на народа се погрижи за всички вас, дори и тези, които не може лично да избръсне бръснарецата си, като успя да създаде бръсначка. Мистер Боксеров, остра, красива и достъпна за всеки, еднакво добра за господа и дами. Потърсете я в магазина до вас. Така, най-вероятно вече сте я чули рекламата.
Тя носи информацията аз кой съм, с какво се занимавам и какво предлагам. За 20 секунди. Много комплектовано. Благодаря на батката, т.е. Теодор, благодаря му, че ми помогна да се осъществи за нула време. Мисля, че много добро, като интересно е. Хората, които я чуват, ми се обаждат, че се чули и тя носи духа на миналото, което за мен е много важно. Там има една мелодика, която е точно 30-40 години, които на мен страшно много ми харесват. Почти живота ми се превръща в тези минали години, като енергия, като визия. Салона ми изглежда по този начин. В тази музика има много индустрия, много индустриално. Там в тези години са започвали голямата игра в Ню Йорк, в фабрики, фабриканти. Точно това нещо ми хареса, затова избрах тази музика. Това в началото, уважавания господин Боксеров, това също е една препратка в ония години, в които хората с професии са били уважавани. Уважавания зъболекар, уважавания доктор, който създава, който предлага някакъв мехлем или нещо такова. Затова го направих така. Мисля, че много добре се получи с нея, като за старт. Вярвам, че хората, които разбират от бизнес, вярвам, че хората, които разбират от маркетинг, ще я оценят и ще знаят, че тук не говорим само за някаква самообразначка мистер Боксеров, ами говорим за една идея и за то просто нещо повече от една самообразначка, която маха после. Толкова за радиорекламата. Тя ще се чува дълго, имаме абонамент за една година, което за нашите партньори да разберат, че имаме реклама, която върви постоянно и ако те станат партньори, работят с нас, продават нашата самообразначка, ще има реклама, която казва на потребителите: намерете ни в магазина до вас. Така, стоката, тази беленувана стока, тази очаквана стока дойде. Вчера, цял ден тук са ни мои познати приятели от там, където живея. Направихме жива верига, беше все едно Ню Йорк 30-те години. Правихме такива живи вериги, подавахме с кашоните. Беше много голяма емоция и за мен, и за тях. Те ме поздравяха, все едно бях подписал договор с най-големия дистрибутор. Те нямат представа, че те първо почва голямата игра и голямата борба. Но сега не мога да скрия и аз радостта си, че и те се зарадваха за мен. Така, разтоварихме стоката. Аз след това влязах тук в склада на загасено срещу нея. Да мога да й се насладя на тихо и на... Само аз знам, преди месеци, като седях на бюрото ми в офиса, колко копнеех и колко исках тази ми идея да стане реалност. И ето, 4-5 месеца след това, може би 4, аз държа самообразначката точно по начина, по който съм се представил. То е нормално, все пак, нали, сме създавали по начина, по който сме се представили, но е безумно как едно нещо е било идея и идва при тебе в такива мащаби. В момента, в който съм се представил и съм я искал, съм нямал идея как ще стане. Нямал съм... Аз в първия епизод разказвам как човек е важно да търси идеята, а не финансирането. Добрата идея намира финансиране. Това е абсолютен факт. На мен беше интересно дали ще се получи. Получи се. В първия епизод разказвам. Ако не сте го гледали, изгледайте го. Тази поредица ще има няколко епизода, докато стигнем до цяла България. Искам да създавам самообразначката, българския бранд.
браснаря, който създава продукт за домашно бръсне. И повярвайте ми, че това не е просто една самобръсначка, която са ми дали за мостра и аз съм казал, слагам се логото. Това е нещо, което е пробвано, изпробвано, сменяни мостри, избирани острията, пробвани острията. Аз на завода казах, искам най-доброто ви острие. Не искам някакви други, искам най-доброто ви острие. Искам да знам кое е макса от вас, за да мога да видя дали е моето нещо. Така и стана. Избрах го. Интересното е вчера при разтоварването, понеже браснарницата е пълна, аз тук с другите момчета разтоварваме, един клиент, мой познат, който всеки ден се бръсне от казармата. Абсолютно всеки ден се бръсне. И му каза, понеже той рядко идва, не е от редовните клиенти, рядко идва, почти не беше запознат, че аз правя нещо такова. И така, разказах му, взе само бръсначката, каза ми, че по принцип трудно се бръсне с някои други марки. Сега, аз не очаквам, нали, точно с пък, нали, да кажа вау, нали, но той се обръсна пред мен, тя беше брадана на 2 дена, те го постригаха колегите ми и той се обръсна с самобръсначката и реално аз видях как чуж човек, защото аз като я пробвах себе си. И видях как друг човек я ползва. Няма да ви кажа каква наслада изпитах от това някой да се обръсне с мистер Боксеров и да видя кожата му как остана не зачервена, да видя как като чукне самобръсначката в мивката пада прах. Толкова беше финна. Тя беше на 2 дена, на 1-2 дена брада. То не беше и косъм, то беше прахоляк. Самобръсначката успя да си го избръсне гладко. Той каза, че е впечатлен и аз усетих едно спокойствие, че наистина съм на прав път, защото не е просто някаква моя идея в главата, не е просто аз се въобразявам, че ще направя. Ами видях, още в първите минути на самобръсначката видях как човек я използва и остана много доволен от нея. Аз видях резултата, понеже знам една кожа как се държи след бръсне и бях на седното небе. Самобръсначката за визията й мога да добавя. Ето го картончето. Ето така изглежда картончето на мистер Боксеров. Казвам ви, много далеч камерата, но горе-долу ще ви разкажа. На картончето не исках да е просто картон с някакво лого, исках да съм аз на него. Аз в работната среда в браснарница, това съм аз. Постригвах един мой клиент. Това е една фотография, която сме правили за нашата фейсбук страница, но просто искам хората да разберат, когато погледнат картона, да носи някаква информация. Не само като лого. Ами когато човек е погледне да види един браснар, който работи в браснарницата си и е създал нещо, което да помага на хората в домашна условия. Долу на картончето пише родена в браснарница, защото тя е родена в идеята, родена за браснарския стол. Мисля, че доста добре се получи. Благодаря на всички, нали, на дизайнера, който сгуби нещата, които ги направи. Това е точно нещо, което аз съм искал. Това е красота. Това е нещо красиво. Наистина и картончето, и самите малките картончета, и всичко е изпипано. И самата самобръсначка е добре направена. Тя е дебела, плътна, тежка, с сапунчето, което е бялото. Избрахме го да е бяло, защото стария сапун браснарския е бял. Вълнувам се, наистина се вълнувам. За мен това нещо е да го документираме доста важно. Важно е, защото аз съм човек, който харесвам историята на някакви неща, на някакви марки, харесвам да се поровя, да разбера кой седи за тях, как го е направил и сега имам възможността аз да го направя. Да ви направя съпричастни с създаването
на създаването на самобръсначката Мистер Боксеров. Надявам се съвсем скоро да мога да ви се похваля, че съм в големите марки. Ако някой дистрибутор или голям или българин, който работи за голяма марка, повярвайте ми, дайте шанс на българския бранд да се покаже, да се докаже, просто се свържете с мен. Свържете се с мен, ако видите, че ако ви харесва идеята. Аз тепърва имам да правя така доста интересни неща. Нямам търпение да почна да се вихря в това да бъда във всеки един магазин в страната. И вярвам, че това нещо ще се случи. Вярвам, че човек привлича такива неща и точно в момента има човек, който е на позиция, който ще хареса идеята, продукта и ще отваря врати. Благодаря ви, че бяхте с втория епизод. Съвсем скоро пускаме трети епизод, в който ще бъда в веригата, магазина, в който ще си слагам продукта в самия магазин и ще ви го заснема. Аз искам първия магазин да е магазина на майка ми, където работя. Така че да се надяваме, че съвсем скоро ще заснемем трети епизод. Благодаря на всички хора, които са на човека зад камерата, който документира всичко. Страхотен професионалист. Благодаря му. Благодаря на хората, които са покрай мен. И така. Чао за сега.